Добре дошли в Пловдив! Започваме първият влог с мен и Камелия. Здравейте, приятели! Днес ще ви разходим аз и моята любима Камелия в един от любимите ми градове тук в България, и това е Пловдив. Тук сме в Старият град. Старият град на Пловдив е историческо сърце на града, разположено на 3 хълма и датиращо от над 8000 години. Той съчетава останки от древни тракийски, римски и византийски времена с великолепна архитектура от българското възраждане. Днес Старият град е музей на открито, с кълдавърни улици, старинни къщи и църкви, които пазят културното наследство на Пловдив. И докато се разхождахме в Старият град, разгледахме магазините, в които може да си купите едни прекрасни сувенири. Сега отиваме. Вау! Отиваме натам. Отделете си време да разгледате целият град. Там има доста музеи, които посетихме, а след като искаме да опитаме нещо по-различно, се спряхме тук в Ретрофото в Пловдив да опитаме нещо различно и да облечеме дрехи, които са обличали преди много години. Здравейте, в момента се намираме в Ретрофото от Пловдив. Така че ако искате да дойдете и вие да облечете тези прекрасни носи, които са на повече от 70 години и да опитате нещо различно тук в Пловдив, заповядайте тук в Ретрофото Пловдив. Чакай, заповядайте тук в Ретрофото Пловдив, в Старият град. Има от всичко по-малко и може да се забавлявате, да се усмихвате и да се снимате с вашата красива и да се почувствате като в 1800. С жена ми, защото съм въоръжен. След доста забавления в Старият град решихме да скачим и сега към Алош. Това е паметник, който се посещава от много туристи тук в Пловдив. А тук зад мен са стълбите, които трябва да скачим. О май гот, ще сме като плаченците на шипка. Качваме се. Айде, Камелия, газ, газ, газ! Шеф ви очаква 5 минути! Гледайте каква красота! Вау! Отдавна не бях идвал тук и затова реших да доведа и моята любима. Да, така че това е специално за нея, затова сме тук днес. Сега се качваме ето тук горе, но първо да минем през тези стъпала, които са адски много. Даже не сме изминали и по-малко половината път Камелия вече спря и се умори. Камелия, гледай къде трябва да се качваме и ти се умори вече. Иначе е много красиво тук, да, направо е уникално. Препоръчвам го на всеки, който иска да посети Пловдив, иска да дойде тук. Естествено, елате в час, който не е топло. Сега в момента е с почти 7:30. Може да дойдете да огледате колко е сладък. Вау! И е много яко наистина. И се качваме нагоре. Стигнахме. Това е само едната част. Намерихме си още едно малко приятелче. А това е първата гледка, докато скачате стъпалата. Ако иска, може да поиграе малко тенис. Ето как изглежда Пловдив от високо. Умре ли си, Камелия? Не. Може да кажем, че се заслужава всичките тези стълбини за тази прекрасна гледка. Говоря за Камелия. Така че наистина се заслужава, готино е. Вземете си доста вода. Избягвайте слънчево време, защото е направо ад. Ще се причините доста голяма болка, ако дойдете в това време. Чак пък болка не, но доста стъпала, ще си спотите поне 5 пъти, ние спирахме поне 10 заради Камелия. Сега тя се наслаждава на гледката. Седиме малко. Забравих да ви покажа най-големият герой. Той е над нас. Сега ще го обиколим и ще ви покажем още малко снимки. Право е уникално. Наистина се заслужава всички тези стъпала заради тази прекрасна гледка. Но хора, помнете едно от мен. Не ходете след 2 часа, защото там е адски голяма жега. Но гледката наистина си заслужава. Слънцето е уникално.
и най-важната част, Алошата, този прекрасен паметник, който е посещаващ от много туристи всеки ден. Скачай, айде. Да, скачай. Скачай. Дечко. И с моето пътешествие тук в Пловдив срещам с един много добър мой приятел тук в Пловдив, Гатио. Здравейте, приятели, как сте, как се чувствате? Днес се видях с това прекрасно момче, Чоткин, моя приятел. Най-добрият. Победителят от Hell's Kitchen. Да е жив и здрав и много щастлив. Жив и здрав и ти да си, Гатио. Благодаря. Така че... Пожелавам само успехи и само напред, само нагоре. Жив и здрав, пожелавам ти също и на теб. Така че скоро очаквайте Гатио в YouTube канала с готвене. Така че ще има много интересни неща, игри, забавни, само и само заради вас с този най-голям тигър. Yes! След като се срещахме с нашия приятел Гатио, решихме да ходим в Капана, където се забавлявахме адски много. Ay, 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 amor. Ay, mi morena, en mi corazón. Ay, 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 amor. Ay, mi morena, en mi corazón. Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal de la flor. Ay, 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 amor. Ay, mi morena en mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Нашето пътешествие тук в Пловдив приключи в Капана. И срещахме нашите приятели Митко и Симона. Вечеряхме, тук що ходихме на едно много красиво място. Хапнахме много вкусна храна и сега пътуваме към София. Така че нашият влог приключва тук. Благодаря за вниманието, благодаря за времето, което ще отделите да изгледате цялото това видео, което сме приготвили за вас. Много сте сладки! Благодаря. Тя влиза в нашото клипче, така че благодаря. Тук в Пловдив има много усмихнати хора, позитивни, много позитивна енергия и адски много се радваме аз и моите любима. Просто покажи назад къде сме. На лампичките в Капана. Беше ми приятно. Благодаря за вашето внимание и за вашето време, което деляте. Айде, това клип ще стана 10 минути. Няма проблем, хората трябва да ни гледат, да ни харесват. Обичаме ви всичките, бъдете живи и здрави и приятна. Вау!